Искам да ме снимате с трите чаши. Как се казвате? Павел Горанов се казвам. Кое училище завършвате? Френската гимназия. Френската гимназия. Костюма сам ли си го избрахте? Да, от Милано ми е купуван. Колко струва? 18 000 лева. Много сте елегантен. Благодаря ви. Виждам. Какви са обувките, извинявай, също гледам много силни. Цезар Пачоти. Те колко струват? 12 000. Право на вас. Виждаме, че вече сте почнали да загрявате. Да. Добро настроение очаквате. Да, разбира се. Ще се напиете ли много? Не, аз по принцип много рядко консумирам алкохол, макар че в момента съм с 3 чаши. Двете са на мои много близки приятелки, другата е моята. Нормално днеска е празник и по принцип, когато празнуваме, трябва да се почерпи малко или много. От тук нататък какво ви очаква? Мислите ли да... Аз имам предложение за заминаване за работа за арабските емирства, така че други ден пътувам за там. Каква работа? Не желая да коментирам това. Няма ли да продължите образованието си? След година по-нататък в Cruise Management в Бали. В Бали. Да. Успех ви желая. Благодаря ви.